Здравейте! В навечерието сме на светлите християнски празници. Навсякъде около нас е украсено и има празнична украса и много запалени свещички. Какво можем да направим? Реших, че сега е подходящия момент да ви покажа едно упражнение, което можете да изпълнявате с запалена свещичка. Всеки път, когато имате възможност, повдигнете запалената свещичка точно пред устните си и издишайте много бавно и внимателно въздушната струя, така че пламъкът на свеща да трепти, но в никакъв случай да не се изгаси. Ето така. Това ще ви помогне да контролирате издишната въздушна струя и въздуха да ви стига до края на фразата, за да могат вашите събеседници да чуват и разбират всичко, което искате да им кажете. И така, весели коледни празници и не спирайте да се упражнявате!